Мел Гибсън предупредил сценариста на новия филм за Исус: "Сатаната ще тръгне срещу теб". Очакваното продължение на Страстите Христови ще излезе в две части. През 2027 и 2028 година сценаристът Рандъл Уолъс разкри, че Гибсън лично го е предупредил за реална духовна атака заради работата им по филма. Then he said, Satan's going to come after you. Това обаче не е спряло никого, защото Бог е по-силен от всичко. За тях това не е просто холивудска продукция, а история за победата на Христос над греха и смъртта. Името на Исус винаги изисква позиция. То утешава едни, но разгневява други, защото Той не се представя просто като един от многото учители, а като Бог, дошъл в плът. Исус казва: "Аз съм пътят". Възкресението не е просто история от миналото. То е призив към всеки човек днес. Ще дойде ден, в който всяко коляно ще се преклони пред Исус. Покай се, обърни се към Него и не отлагай спасението си.